Здравейте, уважаеми приятели! Аз съм Миглена Хаджипенчева, а вие сте с предаването Песни за душата. В минутите на днешната ни първа октомврийска среща ще излучим премиерно едни от най-новите ни видеозаписи от таз годишното 8-о поред издание на елитният форум от семейството на музикални празници Еврофолк, а именно световният шампионат по фолклор World Folk. Той се проведе от 21 август до 2 септември 2018 година в Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Свети Влас, Обзор и Поморие. Една от жанровите категории, в които журиращата комисия оценява изпълнителите, е тази на старите градски и популярни песни. Именно те, както винаги, така и днес, ще бъдат обект на особено внимание от нас. Ето кои изпълнители ще гледаме и ще слушаме в рамките на тази наша телевизионна среща. Днес Песни за душата ще започне с изпълнение на състав за стари градски песни Бели ружи към Народно читалище Напредък, 1870, град Лясковец. След това очаквайте песните на група за стари градски песни и шлагери Ален Мак от русенското село Долно Абланово. Накрая ще завършим с изпълненията на вокална група за шлагерни и стари градски песни Славея от град Габрово. След като вече очертахме сценария и уточнихме главните герои в него, сега е време да прозвучат и първите песни за днес. Започваме с изпълненията на състав за стари градски песни Бели ружи с солист и художествен ръководител Добринка Стателова. Ето как изпълнителите от град Лясковец се представиха на сцена Охлюва в град Бургас. Това е едно от местата, на които се проведоха конкурсите от таз годишното 8-о издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2018. Thank you.
любим без край. След песните на златните медалисти от световния шампионат по фолклор World Folk, сега нека да чуем как се представиха в същият форум и певиците от група за стари градски песни и шлагери Ален Мак от русенското село Долно Абланово с ръководител Николина Иванова. Съпровод на акордеон Георги Иванов. Ще видим и чуем състава на сцена Летен театър град Обзор.
му думи любовни, шепни му мъдре съвет. Шепни му думи любовни, шепни му мъдре радост и драга. Мили
гостата ни днес в Песни за душата с групите Бели Ружи и Ален Мак, сега е време и за финалните изпълнения. Днес те са от репертуара на вокална група за шлагерни стари градски песни Славея от град Габрово. Форумът е отново Световният шампионат по фолклор, а сцената – Театър Арена в Свети Влас. Оставям ви да чуете песните и на Славея, а от мен и творческите и техническите екипи на Песни за душата. Довиждане до следващата седмица! Песен за душата.
Ако моята песен краде от сърцето ти думи, знай, че идвам при теб полунощ по невидими думи. Ти не чакай с мене, ела, няма истина друга назад. Няма да пощадим този миг. Нека догоним нашата есен. Нека за теб да е моята песен. Аз вярвам в очите ти, усещам сърцето ти. Разпилей ме в душата си нежно, без дъх прегърми ме. Ако огъня съм в теб, угаси ме. Ти не чакай с мене, ела, няма истина друга назад. Няма да пощадим този мир. Нека догони нашата есен, нека за теб да е моята песен. Аз вярвам в очите ти, усещам сърцето ти, знам да обичам и да простя. Нашата есен, нека за теб да е моята песен. Аз вярвам в очите ти, усещам сърцето ти, знам да обичам и да простя. Аз вярвам в очите ти, ты не приспишь, ты не отдашь.